Дай напред и го изсяцай. Айде ти почвай да въртиш. Дай още напред, дай. Ела насам. Чакай, трябва да се намеся, аз ми се струва. Не. Дай да те закача и аз отзад. Двамата да го изтеглим. Чакай. Трябва да дойдеш насам. Дай. Дай напред. Ти трябва да дойдеш насам. Чакай да те закача. Чакай.